Здравейте на всички, аз съм Продайка, тук ми няма пакет. Здравей! И да. Чуват! Айде почвай! Ако чувате някакви звуци, това е папагал. Той е в момента вкъщи. Не, навънка съм. Добре, навънка си. Да, приличат си газа. Така. Трябва да взема това бъде. Да бе, ма аз не ти изисквам. Глупа съм. Не бе, втор трябва да взема. You have received a quest. И така. Какво ще кажа? Закотури меча, бе! Защо те поглътина, бе? Не, бе, трябва да сложиш тез, бе! Кмъц! Да. Айде, какво е това? Макар меча да е малко по-силен. Айде, хубаво, слагай меча! Не, продължим да ставича. Ама да е по-силен. Така се надува турбичка. Тук една турбичка ми е надува от винчата и ще го смачкам. Вземи този етап. You have a new quest. Така. О, тук е като... Като му. Като излезеш от... Да бе, от му е точно. Не, навън. Ляза ти бе. Така. Сега разбира се бе. Някакъв бъган став. Не знам. Бъган. Моят. Аре, От също си нещо? аре, дай. Дай от тука бе. Къде е точно? То падна като следния опълченец на шпикара. Ето тук е един китайчо. Ай, китайчо ми. После от село Китай. После е първо. Сяме към... Имаш ли мама? Имам мама, пълна. What the hell? Защо те е пълна? За ти ти можеш постоянно... Ооо! Таскам. Тя е регенерира. Защо две е нормална атака? Как ще бе? Кое е тази мъзна? Oh, what the fuck? Не, вътре. Да, че е пак. Защо? Те отново те това не е рада. Отделам аз, давам си градска. И тук някаква пещера. Да, тук е китайската пещера, намираща се в Китай. Тук няма... има. Ня! Ооо, лесно. Другия път нямахме този рой. Това ще...
Nie wiem, czy no zabiorę. Ale teraz nie ma Battlefront. Моя легко где. Да, можно, ale... Nie może. Ale we. Patrz. Уру? Ур. А ты урна? Ага. Kurwa ci goda. Брат, ну я такой. Kurna! Да, как я Gold, give me 10 gold, бързо. Еми, къде съм, бе? Ооо! Колко ли? О, друго ще я кажа, ще скъпам. Ааа, бре, го. Minamy to dungeon i to wchodzę tam i tyle. To jest to nie nuda. Nie nuda. To dungeon. To nie nuda. Tak. Mile ci przyjaciół kasę. To nie jest tutaj gaś. Nie. Nawet znam ci mi ty gaś. Да, разбира. Дай си тук Да, разбираш ли, не е такова! Не бе, не така са кръстили. Тебе са те кръстили така, бе! Тако... Так. А, още един да си става. Не дики. И той още не извърши, бе. Чупи го просто. Ама случайно се случи? Не. Това почти не е. Но тук попър. Това е Рейджа. Да, не знам где хахоя. Ей, за някакви ръкавици. Али ти имаш някакви? Не знам. Готове. Ела така, бегаш. А, да. Добре, че си бегаш. Не. Не знам, призна, не благодаря казвам. О, га! Не го казва това. Сам съм предсакала, не знаеш. Не го казва това! Да бегаш. Да бегаш. Първо бег. Ой, някой не лъка прави. Някакъв му поръдка ми да. Ай, бе, Рейджа, ти виж колко е, бе. Не, трябва, че фокуса и виталицето все пак дига. Виталицето че да... Фокуса е за магиозниците. Мана. Пак дигни малката коза. Меджикът. Меджик демидж. Това е армара. Де знам, брат, пак дигни малката коза. Да дига само там. Дигни малко и тук и на виталици и на фокус дигни на две. О, че си дигал? Пак ще трябва скилс. В смисъл, нали, за магиите. И бигам сега. Виж пет бър. Бързо, добре. Виж сега как биеш с магията, виждаш ли? Като дигаш на плата.
Ciekawe, ale to jest miłości urina. Napisz mi to urina! I groty, mnie urina! Daj, ja Wiesz tak powiem, wiesz tam? Para cię zdjęć. O, botrytka ma będzie. Aray, bega. Tapamos a bolota com Olha se fica bola com bolota. Oh, это идем по. Умри, циганин таков, умри, циганин. Дай, man, дай, циганин. Woohoo! Think that we're better than ball! Woohoo! Like a ball! You have gained an experience. Like a stay. Пален Guardian. Битва прям. Acabas de ir. Sana Suprema, no? И тук ти ги направим дальше. Yeah. Да, single player. Ами не на мултиплеер, бе. Ела. Служи армора. Тури армора. Чакай, ма. Тури. Да ти демидж. А, този армор какъв е? То ще дава виталич нещо си. Психо пауър. Виж това, виж. Кой ще да? Да. Добре. Почвам сега да, ама... Дори тези... Гашите. Чакай, дори гашите. Сега. Я видим от това. Я видим от това. И влизаме при Пален Гардиан. И да. Не бе. Това, че без влак се влачи някъде на 5 км зад това. Са 5 км. Тук е по-трудно, бе. Oh, reach. Oh, man, boss. Fuck yeah, man. Google. Shit. Браво. Пойза на мен. Не, пойза на мен. Не. Биве. Хилд. Браво. Още един бос. Oh, Пален Гардиан. брат. What the hell? Давай, бой. Давай, the big boss. пукай го. Тя, Той също не може да направи. ела бега тук, е. То ще е, браво, давай. Вече. Сега турай неща. You have completed a quest. Значи, Да, съм пеш. амулет служи. Също, да. Това? Това ще не го туриш. Това. Да, пак. Това е така. Все пак. Чакай сега. Това какво е? Чакай. Ето го е книгата. Какво е това? Добре. Това е Dragon Fox. Какво? Е това. На колко? Башни клетка. Не. Знаете. О, Рейджа! Как да пуска? Е, това са време на Нали, да. 6. Добре, да любиме боса. Не.
А то ти трябва да Не, горе да. Горе долу да слушам. Айде, бъбър. И изгъне. И да минем. My thanks. О, не си го минал, ли? Да, завършвам. А, трябва да си избереш така ли? Чакай. Е това. Да, всъщност. Не. Или Райер Таг. На пета обаче. На това печето. То ти помага много. Ай, другия почвам да взема. Сега, Чакай, отвори инвентар. Ого, я. Дали ти ми Тея? Ти от квеста ли са? Не. Оба свети ги не са. И това беше от мене, Андак Проектът и беше Apple Head. Чао, чао.